и отново към празничния 8 март. Сега се пренасяме в Стара Загора. Там в този час се провежда една необичайна акция, забележете, на полицията. Тя е насочена към жените шофьори, които ще бъдат спирани и проверявани от полицаите. Повече за акцията обаче сега от Георги Манев. Жоро, моля те, дай бързо позитивния уклон на тази акция, защото си направо притеснително точно на 8 март да се спират и проверяват жени шофьори. Целенасочено. Здравейте! Честит празник на цялата женска част от екипът на Nova News. А сега искам да ви кажа, че акцията вече започна. Реакциите са изключително интересни, много любопитни и няма как нежните създания, дамите, шофьорки да ни реагират първия момент стреснато. Поне това видяхме, но следва усмивката. Здравейте, главен инспектор Димитър Димитров, разкажете ни за акцията. Тя вече стартира. Да, откъде тръгна инициативата и как реагират дамите и защо го правите? Да. Във връзка с Международния ден на жената, по инициатива на нашия директор на областна дирекция, старши комисар Христов. Днес ще извършваме проверка на всички автомобили тук на това място, като такива, които са спрят с водачи жени. Ще затръгнем направо, защото вече имаме спряна депо. Които са с водачи жени или пътници, или други участници в движението. Те, с които не нарушават закон за движение на пътища, ще им бъдат подарявани цветя, като цветето е живо. Идеята и презумпцията е да пазим живота и здравето на хората на пътя. Все пак обаче първо се спира за проверка. Да. Дамите нищо не знаят към този момент. Нямат представа какво ще се случи, да. Виждаме тази дама дори така има и цветя в колата си. Здравейте, честит празник. Изгасете автомобил. Изгасете автомобил. В момента че абсолютно реална проверка към този момент. Проверяват се данните на тази дама. Всичко наред ли е с документите, първо да ви кажа? Да, обаче не обичам да ме снимат, моля ви. Добре. Всичко наред. Заповядайте. Честит празник, госпожо. Благодаря много, обаче може да ни ме да. Това е инициатива на Пътна полиция Стара Загора. Този хубав джумбил е за вас. Всичко добро. Честит празник и от нас. Очаквахте ли така спирка с полиция по този начин? Не, неприятно, обаче наистина няма. Благодаря ви, така между другото и други дами се спират към този момент. А, имаме и още една дама в момента. Здравейте, всичко наред ли? Честит празник да ви кажа първо. Всичко наред ли е с автомобила ви? Да, наред ли? Имате ли някаква идея защо ви спират в момента? Не. Само да представите документите. Свидетелство за управление. Да видим дали си правоспособен водач. Добре. Госпожо, честит празник. Много приятно ми изненадахте. Това е по инициатива на Пътна полиция Стара Загора. Това е за вас. Хубав ден. Благодаря ви много и на вас, бъдете живи здрави. Очаквахте ли подобна изненада? Не, не, никога. А как реагирате по принцип, когато ви спре полиция? Съвсем нормално, защото знае, че всичко ми е наред. На този път полицай с усмивка и с цвете. Не очаквах, честно казано. Честит празник, още един път и лек ден и празник ви желая. Ами това е, акцията продължава, както виждате, продължава да спират полицаите от Пътна полиция Стара Загора, автомобилите продължават да проверяват дамите, които шофират. И ако всичко е наред, подаряват цвета и пожелават лек и успешен празник. Това е момента да кажем честит празник на всички силни, нежни, красиви дами около нас. Честит 8 март. Благодарим ти, Жоро, за тази информация. Засмях се широко, защото каза, че ако всичко е наред с документи, изправност на автомобила, няма нарушения от страна на шофьорките, те ще получат зюмбила. Ако има нарушения, дали ще го получат? Това ще те попитам лично малко по-късно, след като премине акцията. Така или иначе, хубав жест. Наистина, прекрасна идея. Леко стресово ми се струва въпреки всичко, но пък е хубава инициатива, така че нека да я поощрим.